Здравейте, казвам се Ахинора Младенова. Тази година се дипломирах като магистър по специалност менеджмент към Икономическия университет Варна. В момента съм на стаж към компания Infragistics България. Реших да кандидатствам в стажантска програма Empower, защото тя предоставя уникалната възможност на младите хора да се срещнат с представители на бизнеса и също така да им даде тласък в началото на тяхната кариера, чрез стаж в компания лидер в своята област. Избрах да бъда стажант в Infragistics България на първо място, защото компанията беше описала много добре отговорностите, които стажантът ще изпълнява по време на стажа и те идеално пасваха на моите очаквания. Също така Infragistics е голяма международна софтуерна компания и за мен беше предизвикателство да бъда стажант човешки ресурси точно в компания, чийто персонал е предимно от IT специалисти. От обучението в Благоевград научих за себе си, че има още неща, които искам да постигна и също така, че в България е възможно да се реализираш успешно. От стажа ми в Infragistics лично за себе си научих, че човешките ресурси са моето поприще и че в България има компании, в които си заслужава да работиш.